номер 122 Ангел Пепеланов, номер 60 Тодор Дачев и номер 109 Георги Кръстев в момента карат за забавление и след малко, като изсъхне и се стопи времето, ще ги пуснем на много. Моля за вашите аплодисменти. Шефе, банка изчакай. А така, благодаря ти много. Каската, не виждам каската. Защото бъде, нали? Да не се намокнеш, аз да ти благодаря ти. Аплодисменти, дами и господа, за русенския представител с модифицираната 205-ца. Сега ще спокойно аз дам окрейски. И егаса се роженската косачка. Автоморга Сокол, следите да бъдете. Полицейте за Автоморга Сокол. Следващия наш представител на пистата. Искам само да кажа, че тези пето бутилки на нашите участници по пистата бяха за забавление. И така, след това ще допуснем пак аплодисменти. След малко, скъпи гости, ще наблюдавате Автоморга Сокол, представителна обиколка на мокро време, Картик писта, Хасково, 2013, 8 национален събор Кажак Клуб България. Моля за вашите аплодисменти!